В прохлада денят се отива, а Рейн в полумрака мълчи. Планинският връх се облива в сетните ярки лъчи. Така започва стихотворението Лорелай на големия немски поет Хайнрих Хайне. В него се разказва легендата за красива девойка, която заставала на скалата, решала русите си коси и пеела на моряците чудни песни. Те се захласвали по нея и водели корабите си към опасните скали на Рейн. Легенда или истина е, това може да се разбере само ако се потопите в магията на преживяното чрез един незабравим круиз по реката Рейн от Швейцария до Холандия с кораб Хайнрих Хайне. 106-метровият плаващ хотел предлага на 2 палуби 55 модерно обзаведени кабини и 2 студия, разполагащи с диван, падащо легло, индивидуално регулируем климатик, душ-кабина, телефон с външна линия, сателитна телевизия, сейф и минибар. Удобно разположените маси в бара позволяват на гостите да наблюдават прекрасните гледки, откриващи се по пътя на кораба. Изкусни готвачи са готови да задоволят и най-изтънчения вкус на ценителите на добрата кухня. Помислено е и за диабетиците, хората с хранителни алергии и вегетарианците. В библиотеката на кораба, освен всички томове на Хайне, ще намерите и много друга литература, подходяща за отмора в свободното време. Тук е помислено и за активно спортуващите хора. Има сауна и фитнес уреди. Лошото време не бива да притеснява пасажерите, защото те могат да придобият тен в солариума на кораба или спокойно да поплуват в закрития басейн. Красиви снимки на Лорелай и други забележителности могат да се направят на откритата палуба на кораба, а след обедите там с чаша ароматно кафе, чай и прочутите сладки на главния готвач ще оставят у всеки незабравим спомен от едно приятно преживяване. Когато минете покрай онази скала на Рейн,
чуйте песента на Лорелай и се потопете в магията на преживяното.